Бебета, Викиче е тук и днес играем ето тази игра с BMX. Ако се чуете как се казва играта, която играх миналия клип, ето тази, Quiz for Roll. Днеска ще играем ето тази. Имаме Clash Royale. И да, другия клип може би ще бъде утре или от други ден на Minecraft Egglers или на WoW, не знам. Между другото, имам да банига Isaac Afterbirth. Не Afterbirth Plus, защото е много скъпа. И мога да цъкам дейлита, може би, ако ми купят писи за 5 бона. Тук целта е да правиш някакви трикчета. Не, между другото, пробвах се да снимам с OBS-а на банига Isaac, обаче много лаги. И така. И те с OBS-а, нямам писи за 5 бона. Фелнах го ли бе? Да, фелнах. Може би ще направим 3 или 4 такива. Се опитаме да направим. Стига бе, 94 000. Се опитаме да направим някакви нови рекорди, дори пустоти. Стига бе, само толкова малко бе. Стига бе! Омега. И така. $21 000. Между другото, тази игра я знам от един приятел от Даскало. Каза се Цетомир и той снима. Каза се Цетоца, може да оставя линк в описанието за неговия канал. Стига де! Много е як Цецо. Дали ще успея? И не успях. Да, със сигурно ще има линк в описанието, абонирайте се. Той е едно момче от моя клас. И също един друг приятел. Той не ми е приятел, той е братовчет ми показа тая игра. И той. Не, че ми е показал, аз когато играх, той, ти имаш тази игра с BMX-а. И аз, да, имам тази игра с BMX-а. И той, супер. Той се казва Ван Клокберг, ще остава и към него линк в описанието. И тъй. Стига де. Ще се опитам да направя 100 000 сега. Туф. Само 88 000. Ако ви харесва това, абонирайте се, коментирайте и лайквайте клиповете, обаче коментирайте какви игри на мобилни или на компютър, на PC искате да играете, като имате в предвид, че моето PC не е the best, но подкарвам някакви игрички и така. Мога да правя и чаленджи, такива bottle flip и други простоти. Ако искате, пишете в коментарите и дайте палец нагоре, ако ви харесва това, което правя. Ей! Трябва да стана известен. Давайте палец нагоре на всеки клип. Омага! Найс! Дали ще успя? Успях 20 000. Сега тук ще се опитам. Так. Омага, имаше 94 000. Шит, не трябва, ще го фелвам. И сега, так. Всъщност тук никога не трябва да правите трикчетата. Омага. Ако се чуете на колко години съм, на 12 съм, ще правя тази година. 5 клас. Пишете много неща в описанието. Ако не сте го прочели, го прочетете. Ще правим още една игра, че ще бъде за днешното епизодче. Имайте в предвид, че няма да снимам само на телефон, защото е малко отекчително. Ще правим чаленджи. Пишете в коментарите какви чаленджи. Някакви чаленджи.
заказвайте игрички и такива неща. Даже на компютъра, ако е. Може да цъкаме Майнкрафт лига, ако искате. И да ви посети. Да, ако съберем 20 абоната, ще стримвам. Пичове, това ще бъде за днешния епизод. Надявам се да ви е харесало. И така. Абонирайте се, коментирайте, дайте лайкове. Ако съберем 20 абоната, ще стримваме. Чао, чао!